Здравейте, развейте, корамите! Днес ще ви покажа как се работи с компютър. Ето как. Седете, натискате някакво копче и ви излиза това. Ма защо ли излиза? Защото не мога да работите на компютъра. Ти си, брат! Чай! Здравейте! Файте и ми го развейте. И кура ми уведете. Еба си шибаната програмка TMVOS, който хакер влиза в чужден компютър и виж какво става. Върви в тунел. Това е просто нова програма. Това е нова програма, нов хардвер, нов софтуер, нов Windows 7. Това е от Windows HP до последния. Последния, направо Windows 10 няма шанс. Е така, рябка го взимата, ба, ти го... Драйверите сме ги сложили даже. Там стана супер тунел, баци. Тук едно минаваме през някакъв тунел в София. В дясно има едно платно, в посредата има едно платно и влево има едно платно. Вечерта ги пуска на един светофар, на посочен път. Да. Само в еднопосочен път. А Богенян в друг еднопосочен път. Мишката е лента. Може да са блъсните някоя вечер. Мишката е лентата. Мишката е лентата. Я кажи някой виц за YouTube. Па YouTube да гледа повече наши клипове и да има повече абонаменти. Също така и ние ще правим още повече гафове с лаптопи, с компютри. И клипчета! Най-много клипчета ще правиме, да има хората какво да гледат. Брат, Сокереса! Му Карман Геса! Карман Гел! Търсите ли си гадже? Пишете gepime.com. Как че ти гепят, бе? Това да не е софтуер. Добре, абонирай много, абонирайте се, айде, довиждане. Айде, довиждане от нас и повече гледайте нашото клип.